Здравейте, вие сте с телевизия Супер 9, аз съм Пончо. Това е другия играч. Кажи де, кажи. Другия играч не съществува. Никой. Миналото клипче, казахме. Той играе с Акали. Аз съм с Тристана. Говори малко по-тихо, ако може. Давай, давай. Чи- Още по-тихичко. Още малко по-тихо, така. Още по-тихичко. Още малко по-тихо. Още по-тихичко. Абе, така става. Сега да коса долу. Ти влезе ли вече? Мгм. Мене ще ме пуснал. Кой ще е долу? Ето до Физ да е долу. Не знам. Аз сега си казвам, че съм тук. Или пък не долу. Но ми казай ти, че Тристана ще е долу. Не, Физ трябва да е долу, ама това Африка. Аз ще преведема тази първата линия. Не, оти нагоре. Аз съм по-бавничък. Бързо, бързо, бързо. Ти ще ме натигнеш. Виж как веднага почна да ми спада. Ета, то ще го изнеса, обещавам ти. Опа. Чакай. Всички ли дойдох тук? Бях. Ей, ще умрях, какво направя? Не можа да го оценя. Наши събаки тъпче никой не е такова. Много буги. Не какво правите? Загубихме. Вече не мога да спася точки. Абе, не са точно пидите. No hay bой. С пиротим горе. Ай, не ти внимание. Давай. Мале. Изрод. Изрод, дай да вземем тази. Опа. Туретка, изрод. Ще ванат е тук за тебе. Не, по средата си вземат колата. Давай, извер. Ти си най-големия извер. Стой тук, аз ще надолу. Злато. Туф.
Аха. Чакай, върна се. Що? Пази. Превзели сме 4 такова. Няма къде да избягат. Добре, стой тук. Аз само чакай да махнеш. Ай, гледай се кошата. Ама. Ще ме напусна. Това трудно ще вземат. Те е убит. Видя ли къде отивам? Горе. По-голяма опасност. Бъгна, бе. Че ще ми бъгна, значи тя го убия, бе. Вземете го нагоре, бе. Първо ги хилни, да. Гледам, какво ще вземете туретката, бе. Шматко. Атко. Атка, вау. Затвори, бе, килни. Айде да ми тази туретка. Оле, гейка там. Само Да. си те. Види. Това беше от нас. Супер 9. Бай. Здравейте, вие сте Супер 9. Аз съм Шпончо. А това е... Ай, Ай, кажи един път де. не може. Зарадвай хората. Утре, може би. Добре, утре. Ето, чухте обещанието. Утре ще Нещо не съм обещал. Не може. Че Добре, утре тихо. ще каже кой е. Той. Хеви. Къде сме ние, бе? Горе. Горе. Това нашия ли излезна? Не, влезнах току-що. Да. Добре, къде ти беше? Не, аз ми нагоре кар. Кай ли то ли надолу, бе? Да. Тя по-добре да е сама. И на мен ли оставаха да взема туретката? Мастър от тях не ме обърсва. Давай ме зад кюни. Това е, бе. Това е човек. Много добър. Извърк. Да, ма убих, защото никой не ми помага и всички бягат.